Има още един страхотен български моден проект. Той е на нашия любим дизайнер Стоян Радичев. Може би много от вас са разбрали, че той има проблем с детенцето и затова не може да бъде с нас. Но Цвети Разложка е облечена с неговите аксесуари, защото Стоян направи чанти, колани, бижута и той също разви своя моден бранд, така че ще помоля Цвети Разложка да вземе статуетката на Стоян Радичев. Явно Цвети не е в залата.